Хей, здравейте, хубави хорица! Пак съм аз, вашето момче Азов. Днес продължаваме сагата с хитовия сериал в YouTube, който се разказва за млад левент, който бива охапан от вълк и се превръща в върколак. И не, не става дума нито за Тийнов. Нито за вълк в колежа. А за кървава луна. Сигурно върху лагва охапал. По принцип не мислех да правя повече видеа за сериала, защото мислех, че няма какво повече да се каже. То е ясно, че е зле. И трябва да призная, че сгреших. Има бая още какво да се каже по сериала. В следващите... не знам колко минути ще се убедите именно на това. Не виждам какво повече за разтягане има на уводната част, така че абонирайте се за канала преди да започнем, защото както знаете, на 150 000 абоната ще направя фейс ревю и ще имате незабравимата възможност да видите лицето ми във видео. Сега, той можеш и да си поръчи почистване по домовете, защото гледай му чорапите на тоя деца е лопнал краката на маста! Ама как го халосах само? Ти лут ли си бе? Как можа бе? Ама това беше мечтата на момичето още от първи епизод! Как така си добре? Аз не мисля, че е така. Ма това момиче много иска приятеля да я изле. И няма да се примери, докато наистина не му стане нещо. Ако трябваше го халоса с една бухалка, просто трябва да я излезе да миряса. Защо и взе тази възможност? Защо правиш момичето нещастно? Как така нещо да му няма бе, Радо? Писа ми от твой непокизъм. Какъв непокизъм? Аз ако имах неговите сили, нямаше да ги използвам така срещу приятелите си. О, боже, пак ти! Така, тук искам да изразя възхищението си относно Сашко върколака. Силите, които той придобива и сте ни представили, са две набирания и лек джогинг. Но въпреки всичко, някак си той успява да използва тези сили срещу приятелите си. Не знам, ама от България търси талант да не се услушат, а да звъннат на момчето. И в този ред на мисли, искам да изразя и възхищението си относно превъплъщението на момичето. Имам предвид, доколкото виждам, целта е да я намразим. И ако това наистина е целта, тя се справя перфектно в тази роля. Човек, тя е досадна! Радо, хайде по-бързо! Не, не зараства, Сашко! Сашко, къде си очилата? Абе, Сашко! Ето, Сашко! Ти си върколак! Сашко, не бе! Сашко! Какво без очилата? Ти направо ги размаза! Стига, брат, стига! Сашко! Радко! Може би хайде нещо шурява се! Добре ли? Нищо ми няма! Даже досадна е, меко казано. Разбирате ли, още не е минала и минута от епизода и на толпич до нея вече му призла от нея. Той не може да я трае. Той вената му излезна на човека. Сашо! Трябва ми помощ. Между другото, трябва да отбележим и факта, че върколакът, който представя нашия герой, е такъв доста модерен. Метросексуален, няма никакво космение, само зъби. Да, ама единственото нещо, което различава върколака и вампира, са космите. Преди да продължим обаче, няма как да пропуснем интрото на предаването, в което виждаме рандъм фейсбук снимки на участниците в него. Видя ли една снимка на Моника в Инстаграм? Там седи класеката? Да, но най-ше ще има пъпка на гъбата. Абе, я. Да, ето виждате. Абе. Какво искаш? Майко, това е най-абсурдният начин, който да влезе в разговор. Какво правите? Внимайте се, който е. Какво е проблема на тоя? Отивай си при новите приятели. Нали си ги намери? При нови приятели? Ми е там, видяхме те, че си говориш с тях. Кога сте ме видяли? Преди малко. Нали, Топа ние да те лъжим. Опари. Ох, ще вих за губаняците. Това момиче по цял ден с клопките си никой няма да се намери гадже. Освен това, нон-стоп зубри и накрая не иска да ми реши контролното. Както ти си назубрила репликите? Глед как ги изстреля тия реплики. Това момиче по цял ден с клопките си никой няма да се намери гадже. Освен това, нон-стоп зубри и накрая не иска да ми реши контролното. Все едно обладана от тризначките от Big Brother. А
Абе, коментарите някои хора писаха, че сградата, която се използва за снимките, е нов български университет. И едно от размишленията на коментиращите, нали, е защо играят ученици, а не студенти, като така и така използват университета, що просто не са студенти. Което си е основателен въпрос, наистина. Е, обяснението се корени в детайлите. Както виждаме, голямото междучасие се състои вечерта, което ме навежда на мисълта, че те дори не са и ученици. Може би са бивши затворници в вечерна гимназия, не знам. Не знам какво ни казва това, че са ден и нощ там. Може би единственият вариант, който обяснява денонощното им присъствие там, е нищо. Я, вижте кой не е седнал на мястото, бе. Кой, бе? Чакай, ние не седяхме ли? Седяхме, брат, но точно днеска си бях резервирал. Е, тая масичка. А! Абе, това не са ли тия? Нърчетата, бе! Давай, също те са. Ей! Нърчета, вие майо толкова четене нещо не довиждате, а? А? Не мога да четат между редовете, май-май. Това е по-футваш, бе. Ей! Чупката! Абе! То токат на кой е? То дет трясна масата ли? Тая ръка дет го погали откъде се взе и по-важното защо се взе. Виждаме, че просто някаква женска рандом ръка го погалва за момент и се маха. А следващия кадър па не ни дава никакво обяснение. Мисля, че най-накрая можем да оставим трактора да си почива спокойно в рая. Защото той има своя наследник. От сега нататък това е новият трактор. А, между другото, след 2 часа разсъждения, аз стигнах до извода, че този токат може би е на Сашко и тая женската ръка е на момичето до него и вероятно се опитва да го спре, да направи нещо, обаче тя само го погалва за секунда, пак не обяснява нищо. Ама те какво очакват? Аз да им запомна ноктите и да ги разпознавам по ноктите ли? Как да знам на кой е тая ръка и... О, не! Ще се превърне в русалка всеки момент. Абе, много сте зле! Така ли трябва да се държите с едно момиче? Ела с мен. Ела с мен. Къде тръгнаме? Айде чупката, бе! Марш! Изчезвай! Абе, кажете ми, къде пише, че непременно като човек си свали очилата, той става слепец и нищо не вижда? Имам предвид, той направо се изхвърли. То не бяха мимики, гърчения. Ако си толкова кьоров, колкото демонстрираш, даже си на... Като гледам си нагризал картона, не си оцелил пицата нещо. Та, ако си толкова кьоров, мисля, че и очила няма да ти помогнат, приятел. Папа с кьоров, чува, бярно си като него. Ей, нърчета, изчезвай! Трагично зле, трагично не мога да ги гледам. Ето, не го казвам аз, ти го каза. Абе, знам, че това трябва да е звук от ръмжение на вълк, нали? Обаче той така нескопосано го е резнал, че по-скоро звучи като... Добре, всяка да тръгна! Добре си телефона в туалетната! Ау, усетим миризмата на салама от оригнята. Извинете! Извинете, не можеш само да ми подадете телефона. Дори и в смъртна опасност, тя не спира да е досадна, бе, хора. Мерси! Абе! Добре, трябва спра да го правя. Старая се да бъда обективен, така че тук трябва да отбележа, че ми хареса монтажа. По-точно как след шамара, спря музиката и въобще излезна от образа за секунда. Готина хрумка като цяло, браво. Еми, ето, скъпи приятели, в началото на годината си обещах, казах си, Азов, ще бъдеш добър тази година, поне веднъж ще похвалиш някой. И ето, че на 24 ноември, когато се снима това видео, аз използвах правото си на една похвала и я отправям към това момче. Бях се притеснил, че си поставям нереални цели за годината, но ето, че все пак успях да изпълня обещанието си. Пани си ти! И само секунда по-късно вече ме накара да съжалявам за решението си. Познавам ме с малки, стой! Това не си ти!
Какво правиш? Чета, не виждаш ли? Четеш, бе, я погледни там, какво се случва. Виж готова са шортите. Стига, не. Не те ли кефи? Човек, понякога си мисля, че си на другия бряг, честно. Аз пък понякога си мисля, че този е на другия бряг. И защо задържа толкова това кадър? В смисъл, какво ни казват всички тия пляскания? Браво! Каза ги, че е лесбийка! Браво! Гледам тази сцена пети път и пак не мога да я схвана. Първоначално си помислих, че този дед прескача масата е върколак. После се оказа, че това е някакъв рандом човек в парка, който си прескача маса и се прави салта. При това късно вечер. После го напада вълк, ама дали го напада, не става ясно. Не знам, ако вие имате някакво обяснение, пишете долу в коментарите да ми се разясни така. По-нататък виждаме нашия герой и неговия кьоров приятел в час. Моли ли сте? Това е науката за... Дали можеш да идеш до туалетната? Разбира се, че може, само не се бавете. Кво е това тука сега? Искаш да ми кажеш, че даскало им е набор ли? Не можахте ли поне малко да го дегизирате? Да, кажете. Може до туалетна? Може. А, и аз. Беше ли? Да. А, нищо подозрително. Много ясно, че ще ги пусне и тримата да излезат наведнъж. Трябва да убиеш човек, иначе проклятието ще убие тебе. Какво стана? Киро, добре ли си? И следващия момент него го нямаше. Киро, брат. Не мога да му намеря пулса. Как така, бе? Човек, тия часове нямат край, бе, ден и нощ. Много ясно, че няма да му намериш пулс. Киро! Нещо му става. Екстра. Отивам да натърпам малко бонус точки. Човека там мре. То ми се чуди как да се хареса на момичето. Та вече бие към психопатия. Просто тук с тази сцена беше автентична като... извънземни в Титаник. Как бонус? Да повикаме някой. Какво става, хора? А? Не знам. Радко! Имам нещо ти казвам. Точно сега ли? Да, точно сега. Имаш един като мен. Какво? Мартин. Вчера точно когато получавах трансформацията, чух някакво свистене и той мина покрай мен. Мартин, предвид, че всички се въртат около него, хотим да се спредаря с Виктория. Не. Аре, бегай, бе, през цялото време я представяте като някаква загубенячка, дето си живее с котките, дето е такава затворено момичето, интроверт. Но, те по принцип не са такива, но сигурно ти е много трудно. С кое? Ами че си аутсайдер. Никой не те харесва. По цял ден си сама с котките. Искаш като Мария да си умрем сами с котките? Тя изведнъж, щом се налага, готова е, ще стана приятелка. Опа, вече съм екстроверка. Никакъв проблем, нямам да се сприятелявам с хората. Аз ще се сприятеля с Виктория, ти гледай се харесаш на Мартин. Добре, но чакай първо да звъна на 112. Спирам, скъпи приятели, защото следващата сцена, по-точно диалог, трябва да ви приготвя за него. Така че искам да си затегнете панталоните и да се фокусирате върху най-романтичния диалог, който сте виждали и чували през живота си. Върколаци в нощта. Доста добра книга. Така ли? Да. И кой е авторът? Пао Коелю. Ти си бил голям шегаджия. Искам да те поканя, ако си свободна. Да? След 3 часа, пред нас. Ела да ме вземеш. Добре. След 3 часа. Чао.
Стига, бе. Добре, бе, дори в финалните надписи има какво да се коментира. Забележете, последният написан Любомир е с различен шрифт, което ме навежда на мисълта, че... че момчето са го забравили и са го сложили в последствие. Ама така като го сложиш с различен шрифт, още повече се личи, че сте го забравили. По-добре да го бяхте оставили, може да не го включвате, отколкото... Не можахте ли със същия шрифт да го напишете? И така, скъпи приятели, това беше втори епизод. Надявам се да ви е харесал, както и епизода, както и моя анализ върху него. В описанието може да намерите линк към оригиналния епизод на момчето. Ако искате да продължим с останалите два епизода, клипчето трябва да събере 5000 лайка. По този начин ще ми подскажете, че искате да продължа. Благодаря, че гледахте. За сега ви казвам чао и до следващия път.